Аплодисменти за уникалния Валери Ткач. Казах ви, че е лесен номера, само че на мен няма ми стигнат 7 прераждания да ми се случи това нещо, което видях. Елате да видим какво се случи там. А, само Симона. Браво. Никой друг не се осмили. Правилото повелява ти да си избереш срещу кого ще изправиш следващата седмица. Айде и ти като жага сега. Аз мисля... Да. Симона. Имаш Елен, Ники, Яна. Иван е с тухлите. И това е. Иван, втори номер. Трети. Елен. Елен, кой? Елен. Елен Колева! Елен Колева! Заповядай, Елен, при нас. Заповядай. Радваш се, ама не стана. Браво. Да. Е, ще се справите ли? Ти защо я избра? Ми липсва ми очаловете. А, не сте се засичали от тогава. Да. За втори път сте една срещу друга. Добре, добре. Ами, нека да го изпратим с аплодисменти. Желая ви успех следващата седмица. Ще имате време да се запознаете с две красиви жени. Господин Ткач. Айде, и вие по местата. Кой е